Севина Хаджийска е първа. Здравейте! На тези избори българите ще могат да гласуват за доброто на България. С номер 2 в бюлетината се явяваме ние, хората от партия Български съюз за директна демокрация, като основно наше желание за да участваме в изборите е да върнем моралното и конституционно право на народа, цялата власт да проистича от него. Според член 1 или не е 2 на Конституцията, цялата власт проистича от народа и ние вярваме, че това може да се случи и да се изпълни и да се спази Конституцията на България. Отново ще цитирам Конституцията на Република България. Според член 20 държавата е длъжна да осигури балансирано развитие на всички райони на страната. Това от години забелязваме, че не се случва. Освен Видин, Монтана, Лом, има и други райони, които са забравени изцяло от години. Като говорим за това, че се допусна демографска катастрофа в тези райони, допусна се обезлюдяване, допусна се срив на цялата икономика, която беше наистина силна и мощна. Видин със своето позициониране на Дунав има много капацитет за позитивно развитие. Има много капацитет за работни места. Обаче някой няма интерес от това. За съжаление, забелязваме монополи, забелязваме присвояване на земи, присвояване на правото на глас, на избор от определени лица. И това е включително и на най-висше ниво и е протежирано от там. Ако трябва да говорим за социалния аспект, в нашата програма се съдържат няколко насоки в това отношение. На първо място държавата трябва да подпомага благосъстоянието на всеки гражданин. Защото гражданите не са този слугинаж, който да бъде използван от политиците. Гражданите са тези, които са важни. Те са важните и всъщност политиците обслужват техните интереси, политиците обслужват техните нужди за благосъстояние и за достоен живот. Това може да се случи чрез гарантиране на доходите. В момента социалната система, не в момента, тя от години целенасочено е превърната в една машина за пари. В момента забелязваме, че е по-изгодно да си безработен, за да се възползваш от социални придобивки, отколкото да си работещ беден. Работещите бедни е най-големият проблем в нашето общество за момента. Ако говорим за държавно подпомагане в това отношение, това трябва да е справедливо разпределено към всички, а не към определени прослойки. Създаването на една средна класа е възможно и много се говори за инвестиции. Най-добрият инвеститор кой е? Българите, които са успели зад граница. Те, ако имат подходяща благоприятна среда, без изнудване, без насоки за корупция и така нататък, и реваншизъм, те, ако имат благоприятна среда за инвестиране в България, те ще инвестират. Защото инвестиции, просто да го кажем как някой ще вложи пари, го наблюдаваме в Северозапада от години. Ще дам пример с шивашки цехове на чуждестранни фирми, които използват българския труд подобно на робовладелци. Те се възползват от евтина работна ръка, защото хората нямат препитание. Това не е инвестиция и това не е развитие на България. Да използваш евтина работна ръка. Това въобще не е, не подлежи на обсъждане. Ние сме против такива инвестиции. Първото, което бихме направили като законотворчество, е изменение и допълнение на закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и местно самоуправление, за да може всеки гражданин, както и каза колегата, който има програма и счита, че това ще е добре, да може да го изрази, обаче и да има кой да го приложи след това. Защото всички местни инициативи, всички референдуми, всички граждански, национални и така нататък допитвания потъват.
Който се опита да предизвика някаква инициатива, няма кой да я приложи. Няма кой да изпълни волята на хората, защото нямат интерес да го правят. Това е първото, което трябва да се направи, за да се чува гласа на хората. А повярвайте ми, те наистина имат какво да кажат. Следващото, което е, както казах, за подпомагане за идващата доста бедна зима, подпомагане на семействата, целенасочена държавна инвестиция, за да могат да оцелеят. От тук вече, после ще говорим за газ, за петрол и така нататък, и за инфлации. Целенасочено, за да може да оцелее суверена, народа, да има хора. Как ще има хора, като те ще загинат? Дали от глад, дали от студ. Така че социалната програма, която трябва да се изпълни, е точно това гарантиране на възможността да оцелее суверена на държавата. Точно тези маргинализираните прослойки, които са точно те, са създадени от нашата кофти изкуствена социална система. Защото тя ги подхранва всичките години. Плюс една камара НПО-та, финансирани от Америка за България и така нататък, които усвояват пари, точно така. Те усвояват пари, все едно, че ги включват, образоват и точно също така. Това се бори. Точно така. Тези НПО-та трябва веднъж завинаги да бъдат изгонени от България, както се случи в 2-3 държави вече, и да се спре с тази политика, която е изключително грешна. Другото, което е както за земеделието. Ами, как ние искаме да има земеделие, зеленчуко и плодопроизводство, след като българските стоки на българския пазар нямат достъп? Защо се случи, хората си смачкаха дините? Защо си режат дръвчетата плодните? Защото те нямат достъп до българския пазар. Те, българските стоки, българско производство трябва да имат предимство на българския пазар. И когато има липса, например, на банани, да си внесем банани. Когато ни останат дини, да изнесем дини. Но не вноса на плодове и зеленчуци да измества нашето производство. А това е наистина поминъка на Северозапада с тази плодородна земя, което ако и хората имат право да си върнат обаче земите от този монопол, който се е завъртял тук, тогава вече ще има наистина работа, която хората могат да работят с удоволствие и обаче трябва и да печелят, за да се прехранват. Вие, госпожо Хаджийска, как виждате изхода от енергийната криза? Виждаме изхода в това България спре да се изнася енергията и да я предостави на българския народ. Защото е срамота да имаме електроцентрала, да имаме мариците и да се налага да стои българския народ, едва ли не се говори за режим на тока и за студено. Значи, когато ти остане ток непотребен в къщи, тогава го издай навън. Нали? Има цяло час си отрежа вкъщи жиците и да моля после някой съсед да ми даде топло или светлина. Това просто е смешно и аз не виждам те как ни го представят като нещо нормално. Относно геостратегически, няма Европа, няма Русия, няма Америка, няма. Има България, има български интереси и български народ. Не Европейския съюз и Европейската комисия да ни съдят по зелени сделки и да ни дърпат ушите. Ние сме суверенна независима държава. Няма как да се случи ние да клякаме на този и нози. Ние трябва да защитим България и български народ. Ние считаме, че всеки човек си тежи на мястото. Дърво без корен е мъртво. Ние искаме цялата държавна власт да проистича от народа. Ние ще дадем право на народа да участва в управлението и в политиките на България за спазване на български национален интерес. С номер 2 в бюлетината, Български съюз за директна демокрация, и искаме да кажем, че това е единственото знаме, което има значение и което трябва да се вее в България. Да живее България, от хората за хората, аз, ти, ние, заедно можем.